Ние сме пожарникари, всеки ден гасим пожари. В пожарната кола возим тонове вода. Щом разпънеме маркучи, огъня ще си го получи. Дружни сили ще положим, на мястото му да го сложим. От пламъци не ни е страх, смело борим се с тях. Ако пушек ни полази, слагаме противогази. Гордо носим униформа, винаги в отлична форма. Това е нашето призвание, да помагаме с желание. А най-голямата награда ни е да спасиме сграда. Но от нас едно да знаеш, с огън да не си играеш, че за малките деца е опасна тази игра.